По Нова и Радио Нова Нюс продължава. При мен вече Димитър Маргаритов, председател на Комисията за защита на потребителите. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Очакваме всеки момент и пряко включване от Министерски съвет за брифинга на Николина Ангелкова, министър на туризма. Господин Маргаритов, една от основните теми в общественото пространство, притесненията на хората са свързани с спекулиране с цените, особено на храните и на лекарствата. Имате ли такива обаждания? Със сигурност имате. И каква е вашата констатация от гледна точка на тези казуси? Има такива обаждания. На нашия телефон те се повишиха в последните дни. Част от тях се пренасочват и от 112. Те касаят в по-голямата си част оплаквания от недостиг на различни лични предпазни средства. Не могат да бъдат намерени никъде в магазините. Просто липсват, като... Но това е обективен дефицит в целия свят в момента. Важното е, че се взимат много бързи мерки в България този проблем да бъде решен колкото се може по-добре. И също така има оплаквания от това, че стоки, които доскоро, в това число попадат и тези, които ако случайно бъдат намерени. Тук дефицита става въпрос по-скоро за лекарства, нали така? По-скоро за маски, за ръкавици. За съжаление ви прекъсвам, защото да. Се пренасяме към Министерски съвет. Това също е важна тема. Връщаме се към разговора ни с Димитър Маргаритов, председател на Комисията за защита на потребителите. Говорихме си за спекулата при цените на храните и на лекарствата, но нека първо да поговорим за туристическия бранш от гледна точка на резервации. Големият казус още преди започване на сериозната криза у нас, по какъв начин могат да се канцелират, да се отложат и да се върнат парите от вече направени плащания по дадени резервации. Било то за почивка, било то за бизнес пътуване и така нататък. Само допреди няколко дни се водеха дискусии дали в някои части на Италия всъщност има форс-мажор, а днеска виждаме, че туризъм в целия свят изобщо няма. Аз още тогава споделих, че според мен най-правилният подход в такава ситуация е да се търсят варианти за отлагане, като тук нямам предвид, разбира се, набелязването на някакви дати и безразсъдно предприемане на пътувания, когато тези дати настъпят, а по-скоро отлагане във времето на решаването на проблема, защото така той би могъл да бъде решен по най-добрия начин, хората да осъществят пътувания тогава, когато това е възможно, ако пък се види, че този период продължава по-дълго време, да се търсят други форми на компенсация, чрез ваучери за 24-месечен период. Целта е, и тук разбирам напълно това, което казва господин Велев, също така и туроператорите да бъдат предпазени от фалити, защото те нямат в момента наличности, с които да възстановят сумите заплатени за организираните пакетни пътувания. Ще се наложи да обявят фалит, за да получат застраховката, но и тя, забележете, няма да бъде достатъчна, за да могат да се изплатят парите на потребителите в пълен размер. Цялата сума. Това, което в момента се случва, е ужасно, но единственият разумен начин да не предизвикаме още по-ужасното развитие и да нямаме и занапред туризъм и туроператори е да се изчака малко, да се водят преговори, да се търсят начини за отлагане във времето. Определено има много логика в това, което казвате, но в една подобна ситуация със сигурност ще има хора, които се нуждаят от този ресурс. Все пак има ли някакви възможности да получат паричното плащане, което са направили? Когато говорим за пакетни пътувания, тази възможност съществува в Закона за туризма и тя предвижда, че при настъпили извънредни обстоятелства, каквито в случая безспорно са на лице, в мястото на дестинацията, но то вече мястото на дестинацията е практически земното кълбо. Както чуваме, все още някъде се осъществяват пътувания, но така както се развиват нещата, според мен просто не може да се говори за туризъм. Та в тези случаи на форс-мажор потребителите имат право да прекратят договора за пътуването и да получат обратно това, което са платили като цена, без, разбира се, допълнително обезщетение. Същата възможност имат и туроператорите, когато преценят, че някое пътуване не може да бъде осъществено, да уведомят своите клиенти, да прекратят договора, но съответно и да им възстановят заплатените суми. Но пак казвам, моя съвет е тази възможност да се ползва наистина по хуманитарни причини. А иначе от икономическа гледна точка да се търсят варианти напред във времето. В началото на нашия разговор говорихме за това, че има доста сигнали към комисията от гледна точка на липсващи стоки. Аз ви попитах за конкретизиране. Може би става въпрос за лекарства и за консумативи, като маски, като дезинфектанти. Да. Но какво се случва от гледна точка на притесненията и сигналите, които и ние получаваме за спекула с цените? Тоест,
повишаване на цените с оглед на по-сериозното търсене в момента на някои стоки. Това аз бих нарекал спекула с доверието на потребителите, защото икономически вие добре знаете, че в момента България се намира в условията на свободно ценообразуване и за съжаление, тези неща, които се получават с изкуствено завишаване на стоки от първа необходимост, могат да бъдат преди всичко морално укорени, но не и юридически. Другият въпрос е какви мерки биха се взели в следващите дни по решаването на такъв тип проблеми. Трябва ли да се вземат мерки? Вижте, на този етап от това, което ние получаваме като сигнали на фона на общата динамика, включително дори да приемем това увеличение на обажданията по телефона, аз считам, че това не е масова практика. Това е практика на някои нахрани майковци, които смятат, че от тази ситуация могат да извлекат бързи печалби, които никога не са работили съвестно на терен и никога не са се ползвали с потребителското доверие. Затова там, където хората имат доверие в търговците, няма проблеми и там би трябвало да се запазят нещата в този вид. Аз мисля, че и министър на икономиката проведе редица срещи с големи и по-малки търговци, които продават стоки от първа необходимост. И към момента ситуацията е спокойна, както по отношение на наличности. Говоря единствено с някакви много редки изключения от типа маски, ръкавици и други лични предпазни средства. С две изречения, да. Има ли сигнали за липсващи хранителни продукти? Не, такива сигнали няма. Дори и някъде да има кратковременно изчерпване на количествата в отделни търговски обекти. Зареждането е динамично, зареждането е константно и няма такъв проблем. Също така, сравнително малко са и оплакванията за завишени цени на продукти от първа необходимост в голям размер. Има такива единични случаи, ние ги проверяваме. Има нелоялни търговски практики, например залепяне на етикет на друга стока, която е по-скъпа, върху стока, която е по-ефтина. В случая ставаше въпрос за кашкавал. Имаше случаи, в който в аптеката дезинфектанта не беше с обозначена цена, което означава, че по свое воля на търговеца може да се продава на каквато си реши той. Но пак казвам, за сега това са отделни случаи. Те ще бъдат санкционирани, тъй като представляват сами по себе си нелоялни търговски практики. Но съветът ми накрая с една дума е да запазим за сега спокойствие, потребителско хладнокръвие, да пестим, да пазаруваме предварително изготвен списък, за да не се задържаме дълго време в магазините и лека по лека да очакваме да се нормализира ситуация. Простички, но изключително полезни съвети от Димитър Маргаритов. Благодаря за участието. Връщаме се към разговора ни с Димитър Маргаритов, председател на Комисията за защита на потребителите. Говорихме си за спекулата при цените на храните и на лекарствата, но нека първо да поговорим за туристическия бранш от гледна точка на резервации. Големият казус, още преди започване на сериозната криза у нас, по какъв начин могат да се канцелират, да се отложат и да се върнат парите от вече направени плащания по дадени резервации. Било то за почивка, било то за бизнес пътуване и така нататък. Само допреди няколко дни се водеха дискусии дали в някои части на Италия всъщност има форс-мажор, а днеска виждаме, че туризъм в целия свят изобщо няма. Аз още тогава споделих, че според мен най-правилният подход в такава ситуация е да се търсят варианти за отлагане, като тук нямам предвид, разбира се, набелязването на някакви дати и безразсъдно предприемане на пътувания, когато тези дати настъпят, а по-скоро отлагане във времето на решаването на проблема, защото така той би могъл да бъде решен по най-добрия начин, хората да осъществят пътувания тогава, когато това е възможно, ако пък се види, че този период продължава по-дълго време, да се търсят други форми на компенсация, чрез ваучери за 24-месечен период. Целта е, и тук разбирам напълно това, което казва господин Велев, също така и туроператорите да бъдат предпазени от фалити, защото те нямат в момента наличности, с които да възстановят сумите заплатени за организираните пакетни пътувания. Ще се наложи да обявят фалит, за да получат застраховката, но и тя, забележете, няма да бъде достатъчна, за да могат да се изплатят парите на потребителите в пълен размер. Това, което в момента се случва, е ужасно, но единственият разумен начин да не предизвикаме още по-ужасното развитие и да нямаме и занапред туризъм и туроператори е да се изчака малко, да се водят преговори, да се търсят начини за отлагане във времето. Определено има много логика в това, което казвате, но в една подобна ситуация със сигурност ще има хора, които се нуждаят от този ресурс. Все пак има ли някакви възможности да получат паричното плащане, което са направили? Когато говорим за пакетни пътувания, тази възможност съществува в Закона за туризма и тя предвижда, че при настъпили извънредни обстоятелства, каквито в случая безспорно са налице, в мястото на дестинацията, но то вече мястото на дестинацията е практически земното кълбо,
както чуваме, все още някъде се осъществяват пътувания, но така както се развиват нещата, да, според мен просто не може да се говори за туризъм. Та в тези случаи на форс-мажор потребителите имат право да прекратят договора за пътуването и да получат обратно това, което са платили за, като цена, без, разбира се, допълнително обезщетение. Същата възможност имат и туроператорите, когато преценят, че някое пътуване не може да бъде осъществено, да уведомят своите клиенти, да прекратят договора, но съответно и да им възстановят заплатените суми. Но пак казвам, моя съвет е тази възможност да се ползва наистина по хуманитарни причини. А иначе от икономическа гледна точка да се търсят варианти напред във времето. В началото на нашия разговор говорихме за това, че има доста сигнали към комисията от гледна точка на липсващи стоки. Аз ви попитах за конкретизиране. Може би става въпрос за лекарства и за консумативи, за като маски, като дезинфектанти. Да. Но какво се случва от гледна точка на притесненията и сигналите, които и ние получаваме за спекула с цените? Тоест повишаване на цените с оглед на по-сериозното търсене в момента на някои стоки. Това аз бих нарекал спекула с доверието на потребителите, защото икономически вие добре знаете, че в момента България се намира в условията на свободно ценообразуване и за съжаление, казвам за съжаление, тези неща, които се получават с изкуствено завишаване на стоки от първа необходимост, могат да бъдат преди всичко морално укорени, но не и юридически. Другият въпрос е какви мерки биха се взели в следващите дни по решаването на такъв тип проблеми. Трябва ли да се вземат мерки? Вижте, на този етап от това, което ние получаваме като сигнали на фона на общата динамика, включително дори да приемем това увеличение на обажданията по телефона, аз считам, че това не е масова практика. Това е практика на някои нахрани майковци, които смятат, че от тази ситуация могат да извлекат бързи печалби, които никога не са работили съвестно на терен и никога не са се ползвали с потребителското доверие. Затова там, където хората имат доверие в търговците, няма проблеми и там би трябвало да се запазят нещата в този вид. Аз мисля, че и министър на икономиката проведе редица срещи с големи и по-малки търговци, които продават стоки от първа необходимост. И към момента ситуацията е спокойна, както по отношение на наличности. Говоря единствено с някакви много редки изключения от типа маски, ръкавици и други лични предпазни средства. Буквално с две изречения, да. Има ли сигнали за липсващи хранителни продукти? Не, такива сигнали няма. Дори и някъде да има кратковременно изчерпване на количествата в отделни търговски обекти. Зареждането е динамично, зареждането е константно и няма такъв проблем. Също така, сравнително малко са и оплакванията за завишени цени на продукти от първа необходимост в голям размер. Има такива единични случаи, ние ги проверяваме. Има нелоялни търговски практики, например залепяне на етикет на друга стока, която е по-скъпа, върху стока, която е по-ефтина. В случая ставаше въпрос за кашкавал. Имаше случаи, в който в аптеката дезинфектанта не беше с обозначена цена, което означава, че по свое воля на търговеца може да се продава на каквато си реши той. Но пак казвам, за сега това са отделни случаи. Те ще бъдат санкционирани, тъй като представляват сами по себе си нелоялни търговски практики. Но съветът ми накрая с една дума е да запазим за сега спокойствие, потребителско хладнокръвие, да пестим, да пазаруваме предварително изготвен списък, за да не се задържаме дълго време в магазините и лека по лека да очакваме да се нормализира ситуация. Простички, но изключително полезни съвети от Димитър Маргаритов. Благодаря за участието.